12 градуса беше максималната температура днес в Шумен. Утре температурите леко ще се понижат. Минималната температура ще бъде 3 градуса, а максималната ще достигне 9 градуса. В петък през целия ден ще е облачно, но валежи са малко вероятни. Вятърът ще обърне посоката си от юг и температурата ще се повиши, като се очаква да достигне 17 градуса. В нощта срещу събота се очаква да нахлуе студен въздух, който рязко ще понижи температурата. През целия ден се очаква да вали дъжд. Вятърът ще обърне посоката си от изток-североизток. Максималната температура ще бъде 9 градуса.